Имаме магазин за коли. Имаме хранителен магазин. И е време да отворим магазин за дрехи. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където започвам с играта Clothing Store Simulator. И както се подразбира, ще продаваме дрехи и аксесуари. Като не съм гледал нито видеа на играта, нито съм я цъкал, така че както всичко ще бъде ново за вас, така ще бъде ново и за мен. И предстои да се науча как да менижирам един магазин за дрехи. Разбира се, след като изгледате епизода и ако играта ви хареса, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. А сега да видим тази игричка. Опалянка! Започваме с първите стъпки. Трябва да купя няколко продукта и да ги пусна за продажба. Цените ми трябва да бъдат балансирани, да се грижа за своите клиенти, да увеличавам продажбите, да си подобрявам магазина и да не фалирам. Окей, така, уляля! То всеки, ако имаше възможност да започне от толкова голям магазин, ще бъде много добре. Тук имаме поща. Имаме съседен магазин, който не работи. Мога да поставям реклами! Добре! Тази игра предлага различни функции от другите две, които играя. И мисля, че не са от един издател. Така че нормално. Добре. Влизаме в магазина и... Тук има лепенки за касата. Окей. Но първото нещо, което трябва да направим... Да използвам компютъра. А мога да си купя колони и да пусна музика на клиентите. What? Имаме стоки, работници. Въй. Първото нещо, което можем да купим, са ето тези дамски дрехи. То като гледам, ще бъде изцяло дамски магазина. Струва 20 долара, като аз мога да я продам за 47. Това е много добре. Аз тук не мога да купя, добре. Ето, тук трябва да купя. Може би. Така. Оп, да. Купвам от всичко по едно. Ето така. Да, ето сега се апдейтнаха. Имам от трите по 10. И мога от тук да си конфигурирам цените. Това е много добре. По-добре от... А не като супермаркет симулатора, дето трябва да ходя по щандовете и да оправям цените от там. Ау, чакай малко бе. Въй! Как ги събрах? Уляля! Да, ама само че тези как сега ще ги пренеса от тук. Въй. Добре. Контролите са малко различни. И това ме затруднява. Тези са лилавите. Ето така. И аз ще ги пусна за 35. Да махна стотинките, колкото да апдейтнем цената. И сега трябва да отворим магазина. Окей, това е отворено. На мен ще ми трябват обаче още закачалки. Така. Оп. Готово. Оле, въй! Викам, какво е пък това сега, дето преминава? Айде, идвай тук. Чакайте малко, трябва да го разопаковам. Така. И слагам тук. Някой си хареса нещо. Кадем. Секунда. Тия изкупиха всичко. Добре, добър ден. Штрак. 105 долара. Няма пробна. Да, много съжалявам. Бум. Добре. Това е много по-лесно, защото не връщам ресто. И буквално единственото, което трябва да правя, е да им взимам парите. Най-хубавата част. Добре, тези дрешки тук ще свършат обаче. Добър ден. Цените са си конфигурирани, предполагам. Да,
Ето така, просто трябва да апрувнем за всеки случай. И чудесно! А колко струва една пробна? Оле, то дори не знам как да купя пробна. Аха, ето! За 100 долара. Добре, взимаме 3 пробни. Готово. Затварям магазина, нека обслужат тези клиенти. Опаля. Добре. Докараха ги. Ехе! Каква? Какво е това кашонче? Къде да сложа пробните? Някъдето тук. Около касата. На грешната страна. Опаля, въгъла. Добре. Чудесно. Да сложа и другите. Просто, за да не получавам лоши ревюта от клиентите, по-добре да затворя за малко, да ги поставя и после да отворя. Така. Опаля, готово. Вече имаме 3 пробни. Отварям магазина и няма да е зле да поръчам... Оу. Тези тук нямаме. И цената, доколкото виждам, им е скочила. Така. Купих ги за по-малко първия път. Я да видим. Все още за 35 долара. Окей. Да видим. Пробвайте ми, леди. А, ти не искаш, окей. Ох, извинявай. Малко тихнах в лицето аз. Идват още клиенти. Затова ми трябва пето ниво. Нямам представа какво е. Нещо за почистване, предполагам. Имаме статистики, плащания. Най-вероятно ще имам данъци. Можем да си разширим магазина и то... Цели 32 пъти. Имаме склад. Имаме билборда. Като не мога да му сменя името обаче, така че няма да пипам. И да добавим турбичка. Но ще ми трябва 15-то ниво. Освен това имаме работници. Касиер. Човек, който зарежда. И униформа. Чакайте. Това е яко. Така. Мисля, че играта ще бъде доста чил. И така приключва този първи наш ден с толкова малко стока, но доста разпродадохме. И някой си е забравил това тук, пробвал го е и не му е харесало. Кадове. Айде преминаваме към следващия ден. Имали сме 14 клиента, 10 от които доволни. Всички продукти са били намерени, нито един не е бил по-скъп, така че всичко е точно. Айде към новия ден. Така. Директно отварям. Нека купя от... Ето тези. Опаля. Въй. Ама са скъпички. А сега, като не ги събере тук, какво правим? Ау. Еми, ще ги складирам ето така на земята. Първото нещо, което трябва да си купя е склад. Така като гледам. Той защо си купува? Това са женски дрехи! Маняк! Добре... Ако е за приятелката ти става, ама... Не знам. Също искам да разбера как мога да си гледам нивото. Че ми е интересно. А, второ ниво. Добре. Ето, тук предполагам. Въй. Човекът с най-високо ниво е 300. Аха, то това е макса. Има 3 човека. Мали. Играли са по 6 дни. Префармили са, общо взето. Тази изкупи всичко живо. Тези... Ей... Не мога да ги наредя, едно остана. Попробните няма. Добре. 590, а колко струваше? Чакайте, аз имам и други работи. Още шкафове, още една каса.
Брандове? О, мога да взема нови дрехи? Уля-ля! Добре, ама преди това трябва да добавя... Не такова. 4 ето такива. Защото няма да има къде да ги слагам иначе. И ще стане проблем, защото клиентите някак си ще научат, че трябва да има нови стоки, а всъщност няма да има нови стоки. Ето тук ще наредим до входа, за да се гледа от улицата яките дрехи, които предлагам. И ще ми трябва малко повече бюджет обаче. Оле, това много на блъскано сложих опалянка. Айде, готово. Парите поне си изкарват лесничко тук. И това. Сега вече мога да си позволя да взема лиценз за мъжки дрехи. Ето от тук. Готово. И то не всички са мъжки, но... Оу. Ето за това говорех. Сега не ми стигат парите. Ще се размрънкат. Какво гледаш? В огледалото ли се гледаше? Не знам. Така, редим. След което панталонките. Това всичко е мъжко. Чудно. На този май нещо не му хареса. Няма. Да, може би са свършили някой. Съжалявам. Ей, сега ще видим. Тук поне ми показва от кое колко имам. А не е като другата игра. Ще ми трябва $500. Добре. Ще трябва да продадем малко повече неща. Другото, което е. Цените да видим как са. Добре, 58, ухо, това е скъпичко. Така, всичко е точно. Продаваме тези. И може би... А, това що е? Било две? 350, за малко не ми стига. Добре, ще махнем женското. И ще купим мъжкото. И той денят свърши. Добре, за следващия ден ще имаме още нови мъжки тениски, ето така. Ало. Уж, сега ще има недоволни клиенти вече. Ето. И... Натрупали сме пари, ама и доста сме изхарчили. Директно отварям. С тези $130 мисля, че мога да си позволя да купя нещо. Мине, не мога. Това е 200, това е 150. Направо потрес. Така. Харесва ми как обикалят навсякъде. Ууу, това е много яко горнище между другото. Бих си взел такова ирала. А то пич дори не ги мери. А това е момиче, опа. Моя грешка. $200. Трябва да плащам и такси ли, бе? Въй! Добре, играта няма да бъде толкова лесна, колкото си мислех. То с тия такси... Нещата ще си берат лайката. Скоро трябва да си наема и касиер. Я да видя. 15 лео ми трябва за касиер. Добре, да се надявам, че бързо ще го вдигна това 15-то ниво. 297, на мен колко ми трябваха? 350. Ей сега. Ей сега ще купя, ама то другите ще свършат. Този не е доволен. Ми ходи в друг магазин. Айде. Ох, само по една ли взимате? Давайте по две, бе, хора. Така е промоцията. Тази се оглежда. Оглежди се повече, че продукти нямам. Препотниците ги наредихме. И тази поличка седи тук. И само тези двете останаха. Добре, добре, добре. Ще се оправим. Добре. А, тук има едно оставено. Не! Объркахме малко. Добре, поне няма да мрънка, че няма от тези. Така. Сега. Трябват ми от тези и от тези. Но пари йок. Оу! Тази мяза на вампир. Колко е бледа само.
Така. Това е останало само. Мъжките панталони почти свършиха. Айде, охо. Доста кеш, доста кеш. Чакайте, че малко бъркам бутоните. От кое имаше едно? А, има пет всъщност. Че къде са тия пет, бе? Аз що не ги видях? Може би сега са ги изкупили набързо, да? Гледайте, гледайте. То само това купуват. Оп. Айде, готови сме. Зареждаме набързичко. Работим на пълни обороти. И нямаме склад. Хората трябва да се събират дрехите от земята. Какво безобразие. Тъй. Тък му свършиха. И ги напълних. Добре. Трето ниво съм. Айде! Let's go! Най-вероятно сега ми се е отворил и нов бранд. А не, чак на пето. Мале, погледнете само колко много брандове има до 75-то ниво. И някакви специални дизайни, които са на други нива пък. Имаме рафтове, манекени. Добре. Ще добавим по един манекенето така. И един ето такъв рафт. Мале, каква опашка. Извинявам се. Колко много кеш. Добре, приключваме с този ден. 4 продукта не са били открити, но важното е кеш да има. Така, нека първо видим сметките. Ауч. 556. Добре, отваряме магазинът. Тези тук няма много. Оп. Ей, сега ще поръчаме. Можем да махнем шкафа, да речем. И да поръчаме манекените. Я да видим сега. Женският манекен тук ще го сложа най-отпред. И... оу. Предполагам, мога да сложа една дрешка. Ау, мама мия! Добре. Това е много яко. Мъжкият ще го сложа от другата страна. Като тези дрешки само ще ги преподредя малко. Въй, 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 въй. Сега, взимаме едно такова. Един панталон. Турбогазар, а? Добре, ще стане магазинчето. Само трябват обувки. Но с времето ще вземем и тях. Че в момента просто нямам лиценз за обувки. Сега да видим от кое имаме най-малко. Няма ли как да си ги подредя по цени? Не. God damn. Прето от това, което е 250 и от това. Мале, то от най-скъпите неща нямам. Цените, като гледам, сами ще се конфигурират. Така че няма какво да пипам. О! Кеш, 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 кеш. Много кеш. И експито се вдига доста бързо. Ай, тоя клиент го сгазиха. Това какво беше, бе? Ей, тука. То е свършило. И това женското е тръгнало да свършва. Лошо. Ама... задължително ще ми трябва склад. И някой, който да презарежда. Ей, очаквах днес да почна. Ей, очаквах днес да имам и първият работник, ама... ви няма да е така. Така, това го мятам тук. Пробни имаме предостатъчно, мисля. Даже купих в повече. А пък... нещата с магазина доста бързо се развиват, между другото. Очаквах да е по-бавно. Единствено нивата ще са така... по-бавнички. Добре. Да купим два рафта. Този стенд мисля, че е за манекените. Ето така. Аре де! Това всъщност мога да го сложа... ето тук. И другото по същия начин, само че с гръб.
Оп, ето така. Това не знам дали е за обувки или е за дрехи, сега ще пробваме. Я да видим. А, стават и дрехи, добре. Тук да речем... Аз не знам какво ще наредим, ще видим. А тези... Два стенда би трябвало да са за манекените. Така. Опаланка, просто да изглеждат по-красиво. Да, чудесно. Сега само и женският да разкарам. Оп! Малко ви прескочих, ама няма да се притеснявате. Само да сложим това. Готово. Абе, аз съм готов. Вече мога да си отворя собствен магазин и да не се притеснявам, че ще фалира. Ей, колко неща оставят в пробните, бе. Кадове мръсни. Клиентите ми се оплакват. Няма дрехи. То има. Просто не са прибрани. Ей, тази тук е топ селър, между другото. Червената. За първи път я презареждам. Така. Здравейте, дами. Той сме. Четвърто ниво съм. И тази тук сякът си купи. О, пари. $580, окей, приключваме този ден. Отново малко минус че, ама нищо. Таксите са много гадни. Опаленка. Всеки ден такси. За 750 мога да си разширя магазина. И скоро ще имам нивото за един склад. Добре. Вече имаме цветя. И диванче. Ей така. Добре. Плюс други манекени, колони. Яко, яко. Ще го развием. Я да видим. Пето ниво. Их, неговата семка. Колега, докарвай новите неща. Това цветенце. Ето тук. Какво друго взех? Аха. Пуфитата. Така от двете страни на тези. И сега, докато все още нямаме толкова много продукти, просто ще купувам от старите. И ще ги редя на ето тези тук. Опаля. Оу, то те събират повече. Това е много добре. Даже... Аз дънките мога да ги разкарам от тук. Ето така. И горнищата също. Добре, чудно. Тази какво се оглежда тук? То няма огледало. О, добър ден. Няма, няма да взимам. Като добавя повече дрехи. Са тия тениски. Оле майко. Я си стой тук на земята. Штрак. Тази май гледа манекена. И получих ачивмент, че съм направил вече 5000 оборот. Това е много, много добре. Женските жълти потничета свършват. Дайте да ги поръчаме. Къде сте? Оп. $200! Майко мила. Вау. А що е на земята, бе? Кой го е хвърлил? Неговата семка. Я. Тос Педро как наднича. А така, вземи си, вземи си. Уху. Кеш. Кеш. Много кеш. Чудесно. Поръчвам. Нещо друго да ни изостава. Ето тези. Добре. Имаме пари, можем да си го позволим. Купуваме. Къде бяха? Даже, ей така ще направим. Чиначе.
Ама те хвърлят ги на земята, ми се струва. Като нещо не им хареса, ще се караме. Следващото нещо, което ще си купя, е склад. И човек, който ще зарежда стоката. А така, нищо няма да оставяте. Всички дрехи ви харесват. Иха, е това е женската сила. Минава и взима от всичко по едно. Идеално. Това как остана във въздуха. Мале. Чакайте малко. Мъжките буски свършват. На само 7. Оп. Абе, изкарват се доста пари от дрехи, между другото. Нереално много при това. И не само тук в играта, ами по принцип. Добре, магазинът затвори. $600. Ей, сега след малко ще имам парите за склад. Готово, имам ги. Всичко е било точно. Доволни клиенти. Единствено нивото ми остана да вдигна само. А чакайте, нещо има ли на свършване? Мъжките. Добре, направо пускам, за да тече. Оп. Къде беше сега? Ау! И тези неща да платя. А, то е 6-то ниво! Има да си поиграя. Сладко да си поиграя. Няма да стане толкова бързо, колкото си мислех. Ох, колкото и неща да ни остават, ще ги довършим обаче следващият път. Тогава ще се постарая да вдигна поне 10-то ниво с тези неща и да не променям абсолютно нищо, а промените да останат за видеото. Така че, ако епизодът и играта ви е харесала, щипете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!